Влез! Заповядайте. Заповядайте. Благодаря. Агент Мулдър. Така, от сега положените изпити разбирам, че сте справили отлично. Но за да докажете своята лоялност към бюрото, трябва да преминете през едно последно изпитание, което трябва да убиете жена си, която е в другата стая. Ето ви този пистолет. С него трябва да я убиете. Не мога, тя е всичко за мен. Тогава сте скъсан. Довиждане. Довиждане. Влез! Заповядайте документите ми. Благодаря. Агент Питър. Така, виждам, че добре се справили във всички други изпити, но този е последният, в който ще пробваме вашата лоялност и всеотдайност към нашата служба. За целта сме докарали жена ви, която е в другата стая и ще трябва да я застрелите с този пистолет. Заповядайте. Съжалявам, но не мога. Имаме дете. Не мога да го направя. Тогава сте скъсан. Приятен ден. Съжалявам. И аз съжалявам много. Влез! Заповядайте. Благодаря. Агент Смит. Така, виждам, че и ви добре сте справили с изпитите. Но ви предстои един последен. В другата стая е жена ви. За да им докажеш своята вярност и че никой няма да се разколебаеш в мисия, трябва да я застреляш. За целта ще ти дам този пистолет. Съжалявам, но тя ми е по-скъпа. Ама, не говори този пистолет, що зачува дрян, дрън, пружини. Трябва да убиете своята жена, която е в другата стая. Ето, даваме този пистолет. Заповядайте документите ми. Съжалявам ли? То са насра. Ей, ти се смееш към мен. Копене мръсно, що си ми слугаха си патрони? Наложи се да я убива. Удобър, удобър, удобър. Копеле мръсно, що си ми слово по... Копеле мръсно, що си ми слово... Ти да глъкаш копеле мръсно.
Ха-ха-ха!